София, нашия следващ лектор, всъщност, давам думата, ама той ще обясни защо Бартегила Азгаларов не може или няма възможност да представи темата. Ще помоля да бъдем точни, защото влязохме във времето, и да представя темата Руси и русинския край в живота на младия Петър Дън. Брати и сестри, ще направя презентация на темата, която беше обявена. Съставена е от нашия достолепен брат Иван Агеларов и неговата група. И така, презентация към темата. Русе и русенския край в живота на младия Петър Дънов. Много жители на Русе и русенския край знаят, че там е стартовата площадка на изявите и делата на учителя. Важен факт за това е, че те и градът им са избрани като най-подходящо място за опитната проверка на неговото учение, за живота му във вечността. Първата среща на Петър Дънов с този край става, когато той и баща му пътуват с лака Варна-Русе за Свищов. Пътуването е било наложително заради приема на Петър в Богословското училище в Свищов. Това е било наложително заради здравословното състояние на Петър. Според констатацията на сестра Людмила Димитрова, в доклад изнесен във Варна през 2006 година, той е с тежко заболяване. В доклада се споменава, че ученикът Дънов не посещава целия втори учебен срок на последната година на петокласната Варненска гимназия. Открита е медицинска бележка без обявена болев. Сестра Людмила Димитрова определя като лоша. Това заинтересува изследователската ни група на Общество Бяло братство Русия, която анализира живота на младия Дънов и констатира, че Петър няма сериозни болезнени състояния в последния 10 години. Заключението ни е, че причина за отсъствие от училище е друга. Не беше трудно да открием до откриването на неизвестната болест след намирането на една малка подробност. Петър отказва да посещава учебните заведения. Значи, че въпросът е сериозен. Истината е в същността на документа, който дава Варненската гимназия. Реално средно образование. А младежът желая духовно образование. Последните 5 години от ученичеството си той живее в сестра си Мария, която е протестантка. Петър вече знае за духовното училище в Свищов. Бащата познава своя син, убеждава се, че училището в Свищов е сериозно и съдейства за преместването на сина си. Петър вече е в Свищов и е с признати учебни предмети за средно реално образование, затова учи по съкратената програма. Често посещава исторически обекти в околностите и района. Такъв е бил именно Никополис ад Иструм, днешното село Никюб, Великотърновско. Там е имало в древността държава създадена от духовното лице епископ Вулфила, 311-338 година е живял, с група от преселили се германски племена. Тази държава и този епископ са представлявали особен интерес за Петър. Информацията, която събира, му е послужила, когато е бил в Съединените щати Бостън и пише дипломата си работа. Русе по това време е наричан Малката Виена. В града по това време е имало методистка църква, първа по дейност в целия Балкански полуостров. Младият Дънов скоро става неен редовен член. Първото място на църквата е и носи награда – откриването на детско училище в село Хотанца.
Мисията на Мис Шенк и на българката Николета Малчева, които събират сираци и ги пращат в професионално училище по шивачество и готварство в Русия. Петър вече е дипломиран пастор и получава покана за проповедник в Русенската методистка църква с лицензирана диплома от ръководителя на църквата. Включен е в мисията на село Хотанца, а в последствие става районен пастор, учител в новооткритото училище. Справя се отлично с всички длъжности и получава покана за обучение за професионален мисионер в 2-годишен курс на семинария Дрю, град Медисън, щат Ню Джерси, САЩ. Младия Петър нямаше да бъде в САЩ, ако не беше освободен от войнишкото си задължение. В периода 1886-1888 година в България е бил в сила закон, че всеки 25 000 българин, призован за военна служба, се освобождава. Петър попада в това число. На 23 години той заминава за САЩ. Завършва успешно 2-годишния курс за мисионер. Завършил успешно 2-годишния курс за мисионер, Петър разбира, че има право да продължи като студент в същата семинария. Нужни са били конкретни документи. Първо, средно духовно образование, второ, за длъжност пастор, трето, за участие в мисия. При Петър Дънов всичко е на лице и ето го студент в първи курс. Нещо повече, през лятната сесия на 1893 година той се явява предсрочно на изпит за 4-годишния курс на образование и успява да вземе всички изпити с изключение на старогръцки. В този момент Дънов узнава, че в САЩ има закон, според който всеки семинарист с висше образование има право да кандидатства за университетско образование в 2-годишен курс. Изисква се само диплома и документ за участие в мисия в САЩ, които Дънов има. И лична тема за дипломна работа. Диплома има и професия мисионер, а темата му е миграция на германските племена и християнизирането им. Оказваше, че темата е била частично разработена в ума на Петър и той я приключва предсрочно за 1 година и 7 месеца. Остават му 5 месеца престой в САЩ. Те са малко за задачата, която му предстои. Това е проект за нова идея. Нужно му е поне 1 година. И Дънов решава въпроса. Бързо учи 1 година в медицинския факултет на същия факултет в Бостън. След завършване на годината в медицинския факултет лично деканът му връчва диплом за завършен пълен курс на медицинския факултет. И така Петър Дънов получава трето висше образование за 7 години. Той е на кръстопът сега на къде? Америка или България? Ако тръгне по методистката пътека, остава да се задуми да намери пасторско място в Ню Джерси, където все още се числи. Да се върне в България и пак така, да стане ръководител на някое папство в България, учител в Свещов или в Ловеч. Гласът в него, ако го чуеш, правилно е гласът на Божественото или гласът на старейшините. Но това, което е придобил, къде ще го приложи? Не е ли по-добре да го осмисли и да го предаде нататък на тези, които имат нужда от него? Тук е време да споменим кога е станало посвещението на Петър Дънов за мисията му на земята. Това е станало на територията на село Тетово Русенско. Ето как го описва журналистката Лиляна Флори в житие Дъново. На 7 март 1897 година в село Тетово Русенско върху главата на 33-годишния Петър Дънов слиза Божествения дух, за да се роди от дух и сила прославеният вожд. Това е всемировият учител Бенса Дуно, който е от Божествената еволюция и слиза от звездата Сириус, седалище на най-висшата цивилизация и култура във Вселената. Сега следва коментарът
свързан с завръщането на Петър Дънов в България. Знаеше, че той се връща в България в средата на 1895 година и се установява в семейна обстановка. Уединяване в тълпата е подсказано от професор Славов на страница 354 година от книгата му «Пътят и времето». Представено е със следното съдържание. За да намери учителя Бенсад, дъно Божия път, трябва да се уедини, за да може лесно да чуе гласа, за да няма шум и смущение по комуникационната линия. По-рано е било лесно, отиваш в планината както Исус, в пустинята както Исус, или отиваш в планината като Мохамед, или отиваш в леса като Свети Франциск, но ако нямаш място за уединение, както е казал поетът, в такъв случай единственото, което ти остава е уединяването в тълпата. По това време учителят работи върху книгата си «Наука и възпитание» и слага началото на веригата, като прави поредица изявления. Те са публикувани в книгата «Той иди», начално слово 1896-1904 година на издателство «Бяло братство». Организацията на веригата е в развитие. Нужно е разширяването и в цялата страна. Решено е активна обиколка на страната и създаване на местни първични организации с конкретни задачи. Това са били братските групи по населени места, а целта е една – създаване на съзнателно мислещи и действащи колективи. Една от задачите към всички братски групи е била създаването на земеделски сдружения със собствена земя. Тези сдружения ще трябва да изпълнят една сложна, отговорна задача, свързана с идеята на учителя. Русенската задруга е била под пряко наблюдение и със специална задача. Тя трябва да стане център на утвърдената идея, вечност на опитната проверка. Създадена е по препоръка на учителя като земеделска задруга към местната организация на общество Бяло братство Русия, както и всички братски групи в цяла България. Преди провеждането на експеримента, по указание на учителя се провежда специална контролна среща в Русия. Уточнение, общия брой на участниците в експеримента – 30 души, 9 русенци за учредители на комуната и 21 други от братски за други в страната. Уточнение, датата на учредителното събрание на ОББ Общество Бяло братство Русия 9 март 1921 година. Датата не е случайна, тя съвпада с денят, в който учителят е съобщил за настъпването на ерата на Водолея. Учителят 10 години обикаля страната с цигулката си под мишница и подготвя формирането на братските общности. След това още 10 години подготвя провеждането на заплануване експеримент, очакващи подходящия момент. Той е знаел, че ще дойде този момент. Това е станало с идването на власт през 1920 година на правителство на Българския земеделски съюз с неговите кооперативни и други положителни форми. Това са усетили първите ученици на учителя. Те са настоявали пред учителя за провеждане на експеримента, но той е бил готов вече. Най-трудната и отговорна задача била материалната база. Този въпрос е решен. Намерен е чифлик с 35 декара и образцов стопански двор в местността Свирчовица, източно от Русия. Учителят поканва за участие в експеримента петимата братя Маркови от село Мариино Великотърновско, които са основната работна сила, защото много знаят и са единомишленици. Това е било преди обявяването на заплануваната идеална комуна, разяснено от учителя в град Велико Търново през август 1921 година. Тогава учителят съобщил, че кандидатите за участници в русенската комуна трябва да внесат материална част в качеството на земя. Периодът от месец август до края на септември е бил срок за кандидатстване в състава на русенската комуна.
Към 1 януари 1922 година са получени заявления от братските общества, изразяващи готовност за участие. Утвърдени са 21 братски групи от цялата страна, плюс центъра Свирчовица и деветимата учредители на Русенската комуна. По този начин е спазено конкретното число 30, определено от учителя. Братските групи са наречени братски клонове на Русенската комуна и експеримента към нея. Към 10 януари 1922 година са утвърдени 21 клона от цялата страна. Всички тези дейности са осъществени по утвърдения устав от 9 март 1921 година. Гореизложеното е основният резултат от дейността на младия Бенса Дънов, Петър Дънов, отразено в четирикратното преработената книга «Учителят» на изтъкнатите му ученици Методи Константинов, Боян Боев, Мария Тодорова и Борис Николов. С това приключих презентацията. Благодарим на Бартенчу, че представи на темата. Сега само един много кратък коментар бих направил. Присъствам тук на живи класици, обили и мен, и скромно да звучи. Чух доста неточности, но това мисля да го подменим. Иначе благодарим, че си първото така, че си почитаме на тази възраст, че все още искаш да откриваш някакви неща. Но много неточности има, ние сме говорили много пъти по телефона. Малко и една забележка към организатора. Но, добре. Въпроси имаме ли някакви в рамките на няколко минути, ако имате конкретни въпроси, само без да влизаме в някакви... Или ти имаш нещо да кажеш, забравя. Ако не е държа обязателно на утопията да го чуи, защото наистина е крещяща неделя. Става въпрос за образованието на учителите. През 2006 година открихме тук дневниците на гимназията, за които говори да Людмила тогава и днес. Където речеше, че той поредува, така пише в дневника и има бележки само в първия срок. Но през 2008 година имаме възможност да намерим публикация на отчет на Методистското училище от Свищов, отпечатано в Америка, в което имаше лично свидетелство на няколко ученици от Методистското училище. Защо са избрали духовния път и са отишли в Методистското училище? Личното заявление на Петър Дънов през далечната 1886 година, една година преди да завърши, на директора той заявява, че е боледувал дълго, че баща му е чел религиозни текстове и се е срещал с верните братя. Това са методистите, които са били около сестра му. И казва, след като бях доведен до прага на смъртта, аз се обещах на Христа. Това е истинската причина, поради която той не ходи на училище в тази, не завършва този клас, четвъртия, а в методистското училище отива чак в следващата година, през втория срок. Значи той не е имал добро здраве, а не става въпрос, че не е искал да посещава училище. Държа това просто да се знае от хората и по това имаше и статия в вестник Братски живот. Да, благодарим. Въпрос някой друг към всъщност Величка и към Емилия, ако имате аз. Някои неща знам би могло да говоря, ако не, да си пожелаем приятен обяд, Олег, и до 2 часа точно в 2 започваме.